Обичаш кафе, а пък нямаш място за кафе машина? Представям ти комплект за кафе Леополд Виена. Кафето ми предлагат този комплект, както и изключително голям асортимент за любителите на кафето и домашния уют. Дойде моментът на истината. Много ми харесва как всичко е опаковано по-отделно. Започвам да виждам премиум качеството още преди да съм отворила частите. Но и не се очудвам. В сайта cafetomi.com всички артикули са с високо качество. В комплекта има френска преса, каничка за мляко и дозаторна лъжичка. Погледнете какъв божествен меден цвят. Комплекта е създаден от нераздаема стомана и боросиликатно стъкло. Добавяте ароматно кафе, заливате го с гореща вода, чакате няколко минути, натискате пресата надолу и готово! Имате ароматно кафе. Знам, че търсите подаръци за близките си. Коледа наближава, затова влезте в сайта cafetomi.com и поръчвайте! Още ли сте тук? Влизайте на cafetomi.com и поръчвайте!